Националната молитва за България и света е най-сигурният начин да достигнем до промяната, за която сърцата ни жадуват. Ако народът мой, който се нарича с моето име, се смири и се помоли и потърси лицето ми и се обърне от злите си пътища, то ще чуя от небето, ще простя греха им и ще изцеля земята им. Обединената молитва на един сплотен народ е най-мощната сила, с която разполагаме. Само нашият искрен вик на разкаяние е способен да доведе до промяната, за която копнеем. Нека не се оставяме на течението, а заедно застанем пред Бога, за да променим посоката. Национална молитва за България и света. Пловдив, 4 октомври. Зала Колодрума.